अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन इन्नल्लाहा मअल्लज़ीना इत्तक़ौ वल्लज़ीना हुम मुहसिनून। इस आयत का तर्जुमा है कि यकीनन अल्लाह उन लोगों के साथ है जो तक़वा इख्तियार करते हैं और इंसान करते हैं। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं Prevude na istina Allah Ta'ala je sa stezi hora който има таква и те вършат добри дела и са добри с другите хора, помагат на другите хора. Таква означава да се боят от Аллах Таала. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам е казал, че в Коран Карим всичките заповеди, които Аллах е създал, най-вече Аллах Таала е дал заповед за таква и за праведността. И таква е основа да се бои човек от Аллах Таала, който на Аллах Таала, чрез таква човек става близък на Аллах Таала, получава близостта на Аллах Таала. В този стих, който аз съм рецитирал, както всеки от вас е слушал, аз съм превеждал също на този стих, че Аллах Таала е казал, че Аллах е с тези хора. Наистина Аллах е с тези хора, само с тези хора, които имат таква. Първо нещо Аллах Таала е казал, че които страхуват от Аллах Таала, тези Аллах Таала е на тези, с тези хора, които са вървили на тези пътища, които водят до пътя на таква. И много ясно личи от тези думи, че в света две вида хора има. Едните такива, които върват по таква и заради близостта на Аллах Таала вършат добри дела. А всеко едно добро дело или всека една добрина опитват да вършат, да изпълняват тези заповеди, които Аллах Таала е казали в Коран Карим, за да получават близостта на Аллах Таала, удоволствието на Аллах Таала. За да получават близостта на Аллах Таала. Втория вид тези хора са, които въпреки някои добри дела вършат или някои добри думи споменават, но Аллах Таала никога не е пред тях Аллах Таала.
или те във всяка работа да почнат не мислят това, че Аллах Таала всеки миг на нас ни наблюдава, Аллах Таала ни вижда всеко едно време. И на този втория вид хора също има и такива хора, които вярват в Аллах също, или най-малко това вярват, че да, има някой Бог или Създател, който е създал цялата Вселена или небесата и земята, но когато вършат някакво дело, те не мислят, че удоволствието на Аллах Таала да получат или да мислят, че Аллах Таала ни наблюдава. Когато вършат и добри дела, пак не мислят, че това е заради удоволствието на Аллах Таала. И вторите тези хора, които въобще не вярват никакъв начин на съществуването на Аллах Таала, не вярват, че Аллах е повелител, отказват да вярват от Аллах Таала. На тези двата вида хора Аллах Таала е казале, че аз не съм с тези хора. Аз съм само с тези хора, които са първия вид хора, които съм ви обяснил, които върват по пътища на таква, които се боят от Аллах Таала, но Аллах Таала, който името е Рабубият, повелител. Тези хора, които не върват пътища по таква, Аллах Таала пак от някои милости също Аллах Таала надарява и на тях, колкото надарява и на праведните хора, на муттаки хора, но това е само част от светските неща, например. Слънчева светлина или въздух или вятър или тези неща, които са от Аллах Таала, колкото използват тези неща един вярващ човек, същото един атеист също използва, както в наука са напреднали тези, които опити има напредване, новите открития от науката, за тях, когато те напредват в науката, тогава един атеист също толкова ще получи възнаграждение, колкото един вярващ човек ще получа, когато някой един момин човек ще като земеделец, както труди за своя земя. Ако един атеист също ще труди за своя земя, той също същата реколта ще получи, както един праведен човек. И тези, които не върват по пътища на таква, които са атеисти или които само това вярват, че Аллах съществува, ако на тях Аллах Таала качеството на Рабубият и Раб и Рахман, ако не върви върху тях, тогава за един миг те не може да живеят. И на който човек Аллах Таала е създале в този свят, Аллах Таала два пътища е показале. Две начини показале да живеете, добрини да вършите и грехове да правят. Двете начини, те, които вършат добри дела и лоши дела, Аллах Таала е създале някои неща и на тях своето милости дариле Аллах Таала и на лошите и на добрите. Но тук много ясно личи в този стих, че закон на Аллах Таала е за всеки един е едно, но тук малко трябва да има обяснение. Аз искам да показвам малко обяснение, че Аллах Таала да показва своето величие. Аллах Таала в същото еднакво състояние някога Аллах Таала надарява на момент човек повече. Еднакви трудности, еднакво като земеделец. Еднакво реколта се гледа и чрез молитвите един вярващ човек по-голяма реколта получава, отколкото един атеист или Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия в Синд, когато е купиле земите и някои хора изпратили за наблюдение и от тях е бил един последовател Кудратулlah Сахиб Санори. Един път пак съм разказал тази случка, че Хазрат Муслим от втория халиф разияллаху таала анху е отишъл за пътешествие
и гледаше той на памук, нивите на памука. И той е попитале, той е от последовател и той е питале, че от последовател колко мислиш, че колко голяма реколта ще има, който той е показале своя представа. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахеб е биле с него също и той е казале, че това е грешно. Или те са говорили между си, че той показва на втория халиф по-голяма реколта, по-голям начин представа. И тогава Хазрат, когато той е слушале, той е казале, че каквото аз имам представа, най-малко толкова ще получи, защото от 4 ъгъли на моя земя аз съм правил нафъл намаз, аз съм молил. Затова аз вярвам, че моите молитви ще увеличават на тази реколта. И наистина, то реколта е получено, който той е представале. И значи Аллах Таала с еднакво състояние в сезоните и с еднакво труд и същия начин торове и семки слагат, но въпреки това еднакво е всичко, но заради молитвите Аллах Таала показва, че той съществува и той увеличава техна реколта заради своя милост към молитвите, към вярата. В светските дела, че Аллах съществува, когато човек гледа такива неща и един вярва човек още повече вярва на Аллах Таала. Аллах Таала показва на своето съществуване. Но в този материален свят, освен тази материален свят, който хора вярват на Аллах Таала, който свършена вяра има към Аллах Таала, на този човек има един още свят, духовен свят, който вкусът на този свят или ползи от този свят светски хора не виждат и нето не може да виждат. Няма представа. Тези хора, мислите, които върват по пътя на таква, много високо мислят. Те са навървили напред от тази свят. Те вярват на невидимите неща. Те вярват и на съдния ден, страшния съд. Те вярват, че Аллах Таала каквото е обещале, той наистина ще изпълни. Когато дигат своето ръце за молитва, тогава те гледат знамения от приемане на техните молитви. И в този време с Аллах Таала, когато има силна връзка, как да бъде силна връзка, това е обещание Месия ние учили. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, много Ахмади има, който с Аллах Таала да има връзка с Аллах Таала и истинския връзка с Аллах Таала, гледат истински сънища, роя, видение. Аллах Таала на тех показва, че така ще бъде, така ще стане и така после точно така избъдва. И същото това съществуването на Аллах Таала, това също означава, че каквото Аллах Таала е казале, че след смъртта човек ще получи възнаграждението на Аллах, това ще е избъднат. Значи Аллах Таала е казале, че ако човек ще върви по пътища на тъква, да се бои от Аллах Таала, тогава в този свят също ще получат възнаграждение и милости. И от въдния живот също ще получават възнаграждение и милости от Аллах Таала. Значи муттаки, който има, вярващ, който да се бои от Аллах Таала, когато някой дело върши, тогава той получава и този свят добрините и от въдния свят добрините. Това е обещанието на Аллах Таала, че Аллах ще надари на тях на двете света блага. Когато заради Аллах Таала вършат добри дела, които вършат добри дела заради удоволствието на Аллах Таала, те са мутки, те са вярващи, те са праведни. Тези хора, които вършат добри дела, които вършат святи дела, които само и само заради удоволствието Аллах Таала някакво дело вършат. Има и други хора, които вършат добри дела, но не заради Аллах Таала вършат добри дела. Не заради това, че да получават удоволствието на Аллах Таала. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам дефиниция на един муттаки, един вярващ човек е казале, че всеко едно малък грех и малка лошотия трябва човек да препази от себе си, не само да препази, да върви в добрините и да върши добри дела. И освен това да има истинския праведността към Аллах Таала, истинския обичта да има към Аллах Таала,
Това са знаци на един доказателства на един муттаки, един човек, който повърви на пътища на таква. И после това е, че да грижи права към своя ибадат. И колкото е възможно, Аллах каквито е заповеди е дале, всичките сили да използва и да върши да изпълнява тези заповеди. Когато това състояние ще има, тогава Аллах Тала напред е казале за таква, че да се боят от Аллах Тала. Аллах Тала е казале, че Аллах Тала е Мохсин. Мохсин означава, че който да дарява своето милости, своето блага. И Аллах Тала е казале, че такива хора Аллах Тала е Мохсин и които вършат без други намерения, че да вършат, да помагат на някой или да има на много високо ниво съвършена вяра и за своя работа да има много добре знание и всеко едно дело така да бъде, че който точно с време и с положението е, състоянието е, тези делата са две вида. Едно, че дело това е, че който да има болка за друг човек и винаги са готови да служат на хората. Освен това, че някой от коя религия или коя група или какъв човек е, от коя народ ли е или от кое племе ли е, ние трябва да служиме на тях без да различават на техни раси или техни народи. И същото това, че когато има шанс, те помагат на други хора. И толкова напреднали са, че колкото възможно е за другите хора улеснение създават. И на всеки един Ахмеди е задължен, че с това чувство, с тази тръпка, ние трябва да помагаме на човечеството, за цялото човечество. Тогава ние ще и също има много Ахмеди, които има тази тръпка, тези чувства и така работят, така служат на човечеството, въпреки че те са момин, те са вярващи. Въпреки че те са добри, но те не показват своите добри дела, че еди кое време аз съм ти помогнал и те забървили са нашите добрини. Ако показва човек, че аз съм ти помогнал, тогава добър характер и таква няма в този човек. Защото таква е тогава, че когато помагате, тогава да не повторите своя помощ, че ние сме помогнали на вас. Например, аз когато разказвам, аз ви обяснявам нашите младежи, когато отиват лекари са или различни професии, които има, те пътуват в Африка, в различни бедни държави. Много проекти, те отиват и работят. Тези хора, които липсват удобства, те създават там вода, който хора няма вода, помпи слагат там, където няма ток, те обслужват за ток, да създават в африканските държави училища, да откриват, да има улеснение за образованието, клиники и болници построят, че за здравето да има улеснение и да решават техните проблеми, техните болести и нашите учители, нашите лекари много години живеят там и много години служат за човечеството. Много трудно време те живеят. Много Ахмеди има, където няма и ток, няма и вода и живеят и само заради това, че да служат на човечеството. Само да участват на тези хора от тази група, който Аллах Тала е казали, че те вършат добри дела и после не споменават за своето дела. И това е този добри дела, не е заради някаква алчност или заради някаква награда, това е само заради удоволствието на Аллах Тала, заради страха от Аллах Тала и само да служат на създанието на Аллах Тала за човечеството. Така също на различни държави, тези, които бедствия, има земетресения, болести,
Нашите отиват младежи също и лекари също отиват за първа помощ и не е заради някаква алчност, не получават нищо замяна. Само и само заради удоволствието на Аллах Тала да получат, те отиват. Има и много други хора, които служат, но пред тях не има, че те да получават до близостта удоволствието на Аллах Тала. И тези хора, които служат, са добри с хората, с човечеството и дават файда от своето знание, от своето професия, че само Аллах да бъде доволен от тях. Тези хора са, които са вярващи и са добри помощници, които помагат и после не повтарят. Както преди съм казал в хутбето, предишно хутбе, че Ахмади инженери, които са, те са отишли на Буркина Фасо, африканска държава, те са правили един модел, където са създали вода и ток, за да има на пътища ток и за помощта на първа помощ на човечеството, който те така също и малки зеленища има, където като те садат зеленчуци и да поливат тези градини. И така също някои села, нашите доброволци, когато те работят и когато свършат своята мисия, и тогава тези, които жители има, те както радват, това човек трябва да гледа, когато те показват снимките, че колко голямо дело са вършили, който ние сме мислили много малко обикновено нещо, но тези жители как радваха, как са доволни от това нещо, когато от 5 километър на глава са дигнали кофата и едно дете е докарали, то е много радва, че от къщата вече има помпа в къщата и винаги може да получават вода. Това не е заради някаква замяна или някаква или никога те не повторят, че ние сме вършили това или сме помогнали. И когато нашите младежи вършат работа и връщат и са благодарни и казват, че ние сме благодарни, че вие сте ни дали шанс, че ние да служиме на добри дела, и също това обещава, че иншалла тала ние следващия пак ще отиваме и пак ще служиме. Сега на различни държави 5 проекти са правили на Америка от Великобритания, Ансарула, който на 40 години са, те са обещали, че те всичките разходи те ще поемат. Така също Humanity First, първа помощ също са участвали. И на Германия също, аз съм казал на Германия джамаат, това тръпка, който има за служене за човечеството. Те участват в Мохсинин, значи, които вършат добри дела без някаква замяна, без алчността, без някакво име. И те, които раздават парите да служат в този проект, те също участват в това. Тези Ахмади, които са обещали, че те вярват на обещания Месия и ще върват винаги по пътя на таква. И те колкото има възможно, те върват на пътища на таква. И те участват и опитват да участват в Мохсинин. И Аллах Тала е казала, тогава аз съм с тези хора и аз съм винаги с тези хора. Когато нашите младежи връщат от служенето, те сами разказват, че нашите работи след това колко имаше трудности, имали са трудности и как Аллах Тала е помогнали след тази добро дело, което са вършили. И без някакво решение, как Аллах Тала е решили на техните всички проблеми, които не бяха възможни. И така те казват, че още повече вярват в Аллах Тала, още по-силна вяра става, както аз съм казал, че Мохсинин означава също другия вид това, че също да тъгува за себе си човек, също да мисли за себе си и за своето знание трябва да увеличава. И не само малко да увеличава, свършен начин знание да има,
и това да бъде част от живота, че винаги да своето духовно знание или светско знание да грижат и да увеличават. И това означава, че с съвършено образование също да получават полза и същото от това образование да бъде част от техния живот и също да дават файда от човечеството, колкото има знание, каквото знание има, когато ще увеличават и когато ще бъде увеличена, колкото, тогава ще опитват, че повече да помагат на човечеството и така също ще бъдат от групата на Мохсинин, тогава още едно ниво ще напредват и още една крачка ще бъдат напред и още един път ще бъде открит пред тях, който ще бъде напредък в светския и духовния живот и от знанието също. И когато има напредък в знанието, в духовността, тогава гледат, че рубубият, който има повелителството на Аллах Тала, нови знамения, нови неща ще открият и още повече ще разбират силите на Аллах Тала и тогава напредват в таква, да се боят от Аллах Тала. Например, един колело има, едно кръгче има и който върви към добрините и после пристигат на много високи нива и после още напредват и още обръщат внимание към добрите дела. И резултат какво има? Че тези хора грижат права за Аллах също и правата на хора също, за цялото човечество също. И от тези неща, от тези дела, тези хора са, които вършат добри дела, който Аллах Тала е казал, че вършете добри дела, заради удоволствието на Аллах Тала. Тези, които повтарят, че ние сме помогнали, те не са мохсинин, те не са добри. Даже те, когато жертват нещо, те мъчат на себе си и тогава те върват на този закон или този път, че те казват, те когато повторят, тогава губят своето цялата добрина. Аз често повторя, че тези, които лидери са, които управители има, светските хора, които са обвиняват на исламска религия или учението на ислама не знаят хубав начин. Аз често на тях разказвам, че светските хора, цялата сила, цялото внимание е само заради това, че да грижите за нашите права, търсят своите права. Едно ниво стигат за права и после решават и после колкото е възможно искат да получат техните права. И какво резултат има? Който търси права, нето той е справедлив и нето който дава права и той е справедлив. И в това също участват и мусулмани и немусулмани. И резултат какво е? Винаги има раздор. Докато ислам ви дава това учение и мусулмани винаги трябва да изпълняват учението на това, ако те ще... И тези учения, ако изпълняват, тези, които раздори има в света, в мусулманските държави, никога няма да има. Ислам ни учи, че да грижиме за правата на други. И преди това, че друг е търсиле своите права, вие сте дали на техните права. Не само сте дали да бъдете милости и добри и да уважавате човечеството и да участвате в групата Мохсинин, които са добри и не повторят, че ние сме вършили, ние сме помогнали на вас, без да повторят тези думи. Повече от представата вие да помагате. Това означава Мохсинин. В хадис има, в една версия от Хазрат Мухаммад салам има, че за слугите или за работниците това има, че Хазрат Мухаммад салам е казал, каквото сами обличате, дайте на тях. Каквото сами ядете, дайте на тях. И ако като светски начин да гледаме, тогава никоя народ, никоя държава, бедните хора не трябва да гладуват и никога не трябва да бъдат голи или разголи. Често в африканските държави реклами представят,
Децата живеят в глад. Много деца са такива или хора са такива, които са близо до смъртта. Или болести има, или не може да смогнат, майките са гладни и не може да кърмат на своето деца. Ако гледаме средства, ако да гледат средства и да престанат да мислят, че да вземеме тези държави на наши, да грижат права на хората и да бъдат мусинин помощници и да учат и да помагат и сами да опитват, че бедните държави сами да грижат за себе си, тогава тези всички проблеми ще бъдат решени. Ако мусулманските държави в своето управителство, тези лидери, които са те, ако тези, които създават банките, да грижат на бедния народ и да бъдат мусинин и да върват по пътища на таква, тогава никога това прекрасно учение, нашите мусулмански държави, никога няма да има притеснение, беднотия и глад, никога няма да има, но със съжаление, най-вече има в мусулманските държави това състояние и после чуждите получават от това полза. И когато съм казал за това, както съм обяснявал, че ако има това състояние, ако ще бъдете справедливи, тези, които проблеми има в света, те само себе си ще решат. И тези лидери това казват, че да, истина това има и това е много прекрасно учение на ислама, но когато в своето обратно отиват в своето събрание, тогава пак за себе си почват да мислят, че как да използваме държавата, и пак да състезават един с друг, че кой повече ще получи, кой повече ще яде. Да, наистина. И трябва да има ползи, трябва да има. Ако само да използват справедливостта, не да бъдат несправедливи и само за себе си да грижат, и тогава задължително трябва да изпълняват тези заповеди. И наистина, първо, всяка държава трябва да грижи за себе си. Но не е да има око на друг човек или на друга държава богатството и скрити планове правят, че как да отнемеме това богатство или как да вземеме от тях тези права и да разрушават техните права и да грижат за себе си, който не се полага и искат да отнемат от държавите или от хората. Тези всички неща показват за егоист. И тези хора, тези неща винаги създават раздор и всеки един Ахмеди е задължен, че той да върви по пътя на таква и той да участва от таква. И те да гледат близостта на Аллах Таала и те да участват част да бъдат от раб, значи от повелителството на Аллах Таала и ние ще грижиме за нашите права също и тогава ние може да спасиме на общество от раздорите. Ние трябва да опитваме, че винаги да бъдем добри и колкото сили имаме, колкото възможности имаме, ние да изпълняваме на заповедите на Аллах Таала, учението на Аллах Таала, в грижене на човечеството, за служене на човечество, винаги трябва да бъдете готови. Тогава тези блага от Аллах Таала ще бъдат слуги на нашите. В нашия живот, на тези светски неща, които съм говорил, това ще бъдат назад и същото това, тогава ще напредваме в таква. И само заради удоволствието на Аллах Таала ще служиме на човечеството. На какъв начин може да ние гледаме нашите мисли? Само да бъде на удоволствието на Аллах Таала, близостта на Аллах Таала. Аллах Таала който изпълнява това учение, Аллах Таала как надарява чрез своето блага. Коран Карим има едно друго място. Аллах Таала е казале: да знаете, това е истина.
че който на себе си който на себе си подарява на Аллах или представа пред Аллах само и става на само Аллах, за тези хора няма никакъв страх и няма да притесняват или няма да е лошо с тях. Аллах Таала е казале, че когато вашия само и само мислене, всекакъв начин, само аз ще бъда, само около мене ще въртите. И когато само ще мислите удоволствие и близостта от мен, наистина, кога един момент, един муттаки човек пред Аллах представа на себе си, тогава Аллах Таала само грижи за него, тогава всичките негови тъгувания, всичките притеснения, всичките негови страхове без значение остават, защото всичко и всичко, когато той представа пред Аллах Таала и става чист на Аллах слуга и който става мохсин и на всичките сили се използва само и само заради човечеството, че той да служи на човечеството, тогава какъв страх има, какво притеснение има, каква болка да има. Тези двете неща са такива, които на човека свързват с обичта и с близостта на Аллах Таала. Истинския таква това е представа на истинския таква. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия едно място е казале, че човек да бъде муттаки и това е задължително, че след това голями неща, например зана или кражба или убийство или измама или зависта или надменността, тогава срещу тях на добрите неща да напредва, с хора да бъде любезен, добър и помощник, с Аллах да бъде вярен и винаги да уповава на Аллах Таала, срещу Аллах Таала да не търси богове и които вършат тези всички неща, те наистина са муттаки. Ако всеки един характер в един човек има, всеко едно тези неща, които сме броили, докато няма да общо тези неща, които сме броили в човека, до тогава той не е муттаки. И след това, какво трябва да търсите, какво трябва да има? Аллах Таала е винаги повелител и Аллах Таала винаги на тех е закрилник. Аллах Таала е казали в Коран Карим, че Аллах Таала с тези хора, с мохсин, с добрите хора, винаги Аллах Таала е с тях. Аллах Таала е закрилник на тях винаги. Те въобще не притесняват и няма никакъв страх. В хадис има, в една версия от Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, че Аллах Таала е казал, че аз ставам на техните ръце, с каквото те хващат, техните очи ставам, с каквото те гледат, с техните уши ставам, с каквото те слушат, на техните крака ставам, с който те ходят. И също един хадис има, че който е враг на тези хора, аз казвам на тях, че Аллах е казал, че бъдете срещу мен, защото аз съм срещу вас. И когато те нападат на този човек, Аллах Таала така става, че като една левица някой да отнеме неговото дете и както тя напада на своя враг, така Аллах Таала защитава на своя човек. И искам да казвам, че колко са късметли тези хора, на които е закрилник Аллах Таала, защитник Аллах Таала и на които Аллах Таала става закрилник. На техните болести и техните страхове изчезват. И те обръщат внимание към добрите дела и ако има някакви минали грехове или слабости, Аллах Таала прощава тези всичките неща. Човек винаги човек страхува за бъдещето. Тук има много хора, които са преселници или които искат да получават гражданство, притесняват, че какво ще стане с нас. Някои аз съм гледал, че от страха много са намалили много килограми. Когато срещат, страх има от лицата. Някой от своето бизнес е притеснен и страхува, че не се знае напред какво ще случи. Има ученици, които заради изпити се страхуват, значи на следващите неща. За бъдещето човек има разни неща, където има различни страхове с човека.
докато резултат не гледат, са страхувани. Така също има притеснени, болка има, тъга има, който чрез другите хора получават. Колко голяма тъга има, колко така също тъгува човек. Някои светските хора заради своето бизнеси от загуба от бизнес толкова тъгуват и колко са притеснени, че постоянно има болести с тях, разболяват от това тъга. Някои стават болни от психика, някои толкова са сляпи и болни, че напълно легат на леглото, разболяват или умират, отиват от този свят. Но Аллах Таала какво е казал за мутаки? Че няма да страхуват, няма да тъгуват, няма да притесняват. Един вярващ човек, който знае истинските качества на Аллах Таала и добър начин знае и има знание за качества и както Аллах Таала е казал, така прекара своя живот, той никога не светските тъгувания, светските проблеми или светските притеснения никога не са такива. Наистина вярващите хора винаги има притеснение, те тъгуват, но те не са светски тъгувания, те не са светски проблеми. Това е само това, че Аллах да не сърди на тях, Аллах да бъде доволен от тях, както Хазрат Масих Мауд алейхи салам в една поезия е казали, इसी फिक्र में रहते हैं रोज दो शब्द के राजी व दिलदार होता है कर винаги тъгува, че нашия приятел кога ще бъде доволен от нас, как да получаваме близостта от него. Винаги те обръщат внимание към молитвите и към зикър, да споменават на Аллах Таала. Обръщат само внимание към Аллах Таала. Ала би зикриллахи татмаинул кулуб дава на тях спокойствие, че споменаването на Аллах Таала е спокойствие. Само споменаването на Аллах Таала дарява спокойствие и това е начин на техното спокойствие, че който лекува и на предишните болести или притеснения или болки или проблеми и на бъдещето дава спокойствие също споменаването на Аллах Таала. Върват които на пътища на таква, те само страхуват от обичта и от близостта на Аллах Таала, че таква означава, че това тръпка, който е заради Аллах Таала, че Аллах Таала да получават близостта на Аллах Таала, да не сърди Аллах Таала на тях, да не бъдат далече от Аллах Таала, това дава спокойствие на техните сърца. Както Аллах Таала е казал, че споменаването на Аллах Таала е цялото спокойствие. Светския човек притеснение е на обратното, защото техни притеснения действат и нападат в сърцата и те разболяват още повече. Но тези хора, които върват по пътища на таква, които да се боят от Аллах Таала, те, които участват в мохсинин, които вършат права към Аллах Таала и права на човечеството и гледат винаги към своите дела, и тогава те винаги са надарени от блага на Аллах Таала. Това е разлика един светски човек и светския тага или религиозна тага. И един Ахмеди винаги трябва да има много голяма промяна в своя живот, който да показва, че те върват по пътища на таква и да върват по пътища на таква и да участват в групата на мохсинин, за да получават близостта на Аллах Таала, за да получаваме близостта на Аллах Таала на всеки миг, който да ни отдалечава светските страхове и от религиозните страхове, нашите тъги, нашите страхове само да бъдат такива, които че да бъдат такива, че само да получаваме близостта и обичта на Аллах Таала, милости на Аллах Таала, възнаграждението на Аллах Таала. Още повече ще бъдат повече към тези хора на Аллах Таала, нивата на обичта на Аллах Таала, когато ние ще опитваме да получаваме, че Аллах да обича повече на нас, тогава наистина Аллах Таала ще бъде с нас и Аллах Таала ще бъде закрилник на нашия и както съм казал, благата ще бъдат обсипани върху нас и Аллах Таала ще гледа, че моя човек е мохсин, добър помощник и заради обичта той получава моето характер, моя начин, той иска да стане като аз съм, тогава Аллах Таала още повече увеличава своето милости и своето блага. Когато дъжд вали от Аллах Таала обсипва от своето блага,
тогава тъгувания от светски изчезват и тогава човек не може даже да грижи тези блага, които Аллах Тала е създале. Толкова много блага има, че той не може да смогне да приеме това. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия, е казал едно място, че истинския таква не може да бъде свързана с простите. Защото истинска таква е винаги държи със себе си светлина, както велики Аллах е казале. О вярващите хора, ако вие ще бъдете постоянни, да бъдете муттаки, да бъдете вярващи, тогава Аллах Таала, ако сте постоянни в своето дела, тогава Аллах Таала ще прави разлика между своите хора и на чуждите хора, значи вярващи и невярващи. Аллах Таала ще ви даде една светлина, един нур, който ще върви с вас, който тази светлина на вашите всички думи, вашите дела, вашите съзнания, вашите чувства ще бъде, вашите разум ще има светлина, в вашите думи ще има светлина, вашите очи ще има светлина тази и вашите уши и вашите език ще има светлина, вашия всеко едно дело ще има тази светлина и каквито пътища вие ще вървате, тези пътища ще бъдат в светлина. Значи колкото пътища ще има чрез вашите чувства, те всички ще бъдат пълни с тази светлина и вие ще бъдете цялата светлина, пълна светлина, свършена светлина. И когато човек получава в това състояние или опитва да бъде в тази състояние, тогава неговите врагове Аллах Таала хваща и наказва. Дано така да бъде и ние да получаваме тези нива, да пристигаме на тези нива, където ние да участваме в тази група, където Аллах Таала обсипва своето блага и да бъдем припазени от помощта на Аллах Таала от враговете. Амин. И когато това състояние ние ще пристигаме и където ние получаваме обичта и близостта на Аллах Таала, защото ние ще бъдем без някакъв интерес, ще служиме на човечество, тогава ние ще разпространяваме учението на Ислама. Тогава тези, които са врагове на Джамат Ахмедия, тогава ще гледаме как Аллах Таала ще наказва. Аллах Таала да даде възможност, че ние да молиме и да бъдем такива хора и Аллах Таала да приеме нашите молитви. Днес също един намаз джаназа гайб ще правим, който е мукаррам господин доктор лекар Мухаммад Амир Сахеб. Той е аптекар е бил, но казваха на него лекар от Балочистан е бил от Пакистан. 21 декември 2011 година някой в клиника е влезнали са и са убили са на него непознати хора. Много късно сме получили тази новина, защото там нямаше джамата и нейната съпруга също работише в Хернай болница. Той от Кайдабад Хушаб е влезнали в джамаат, в Ахмедия станали един единствен от цялото фамилия е приеле в една организация. Той свързаше, и тези хора, тази организация въобще не може да приеме, че някой да стане от тях Ахмеди. Това може да е една причина, са убили на него. Тези хора са жители от Музафаргар в Пакистан. 1994 година той е станали Ахмеди. Малки 2 деца има и много скромен и много добър човек е бил. Аллах Таала да даде много добро място в рая. Аллах Таала да обсипва своето блага върху него. Амин. الحمد لله نحمده
ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر